أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За победата на Мека, Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху пише за един сън. Разказват, че Абу Бакър при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, разказвайки своя сън, каза, че о нашия пророк, аз гледах в съня и гледах, че вие сте, че ние сме до Мека и там една кучка дойде и там тя дава мляко на своите деца. Пророк също каза, че ние ще получаваме полза там и те ще идват при вас и вие ще срещнете с тях. Така тълкува пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че ако ще гледате на Абу Суфиян, да не убивате на него. Затова Умар Захран се срещнаха на Абу Суфиян мусулманите. Ибн Уқба каза, че когато Абу Суфиян и Ким бин Азам се връщаха, Хазрат Аббас при пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нашия пророк, аз за Абу Суфиян имам съмнение. Преди разказах, че как Абу Суфиян каза, че както е починяван пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и той каза, че ислям е велик. Хазрат Аббас каза, че да викате на него обратно, докато той да разбира на исляма и да гледа армията на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В друга традиция пише Ибн Аби Шайба, че когато Абу Суфиян иска да се връща, Хазрат Абу Бакър каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, о нашия пророк, ако позволите за Абу Суфиян и да спираме на него по пътя. В друга традиция Ибн Исхак каза, че когато Абу Суфиян се връщаше, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Аббас, че на Абу Суфиян да спирате на него в долината. Хазрат Аббас спира на него на Абу Суфиян. Тогава Абу Суфиян каза, че о Бани Хашим, дали вие измамете на нас? Хазрат Аббас каза, че хората на пророка не измамят. В друга традиция той каза, че ние не сме от тези хора, които измамят. Чакай, че ти да гледаш армията на Бога и да гледаш, който Бог е приготвил за вас. Аз Аббас спира на Абу Суфиян за тази долина, че сутрин дойде, когато ислямската армия минаваше пред Абу Суфиян, разказвайки за това Субулул Худа, в Иршад пише, че пред Абу Суфиян, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям излиза, където бяха муаджирин ансар,
и там имаха много знамена и всяко племе имаше едно знаме и те имаха лезни ризи и другите всичките оръжия и от Умар високия глас казваше, че бавно да вървете, че първата част да срещне с последната част. В тази войска бяха 1000 войници и знамето на пророка беше пари с Саад бин Убада и той беше пред тази войска. Когато Саад пристигна до Абу Суфиян, той каза на Абу Суфиян, че този ден е деня за, че за кръвта ние всичко ще бъде позволено за нас. И тогава Абу Суфиян каза на вас, че ти да пазиш на мен днес. Така и минаваха другите племена. И след това пророк съм дойде и той седеше на своята камила късва и пророк салам на Абу Бакър и Хазрат Саид бин Узайр с двама говореше пророка. Хазрат Аббас каза на Абу Суфиян, че той е нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Абдулла бин Умар каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям влиза в Мека, победата на Мека, че жените хвърлят чашифите си на лицата на конете. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, гледа на Абу Бакър и каза, че Абу Бакър. Асан бин Сабит какво каза? Тогава Абу Бакър цитира тези стихове. Че аз моята дъщеря ще излиза да не намеря нещата си, ако да не гледаш такива войски, където къда планина има, техните коне са много силни и жените ударят с чашифици на лицата им. И Кита беше мястото, къда е другото име на Арафат. Това е едно пътя, което до Мека има. В победата на Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям оттам влиза в Мека. На времето на победата на Мека, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ще има мир, Абу Бакър каза на пророка, че нашия пророк Абу Суфиян, той иска лошития, каза, който ще влиза в домата на Абу Суфиян, той ще има мир. И след победата на Мека, за Бут идол казаха, пророк съм заповядва и чупиха този идол. Тогава Зубайр каза на Абу Суфиян, че ние чупихме идол, че в битката ти говореше за този идол, когато ти си зовеш, че ти имаш благословите на този идол. Тогава Абу каза, че синът на Авам изостави тези неща. Сега знам, че ако Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям имаше някой друг Бог, освен Бога на пророка, тогава той нямаше тук. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям седна в една страна на Каба и хората се събираха около него. Аз Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в победата на Мека седеше и Абу Бакър, вземайки сабия, пазеше на него и стоеше на неговата глава. За битката Хунейн пише, че битката Хунейн, другото име битката Хавазан и Хас също казват, Хунейн, Мека и Таиф, от 30 мили има една долина има. И битката на Шавал 8 хиджри след победата на Мека стана. Когато Бог на своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям Меката беше победена и главите на Хавазан и Сакиф се срещнаха с един на друг
тези имаха страх, че пророк съвсем ще воюва с тях. Малик бин Ауф Насри се събира на племена на арабите с Авазин, Бану Сакиф, Ибн Наср и Бану Джушум и Саад бин Бакър и някои хора събираха от Бану Халал. Всички тези хора се събираха на мястото на Утас. Утас до Хунейн има една долина. Малик бин Ауф и каза, че моите хора да отиват там и да докарват новина на пророк Сърсърм. Когато пророк Сърсърм слуши новина, че те се събират, каза, че един човек Абдулла бин Аслами и да докарва новина от тях, да има новина от тях. След това пророк Сърсърм за Хавазин каза, че да излизаме за Хавазин и за Суфан бин Умайя и нас и вземи оръжие от Нофел бин Варис. Така пророк Сърсърм с 12 хиляди излязоха за срещу Бану Хавазин и сутрин пристигнаха и влязоха в долината. И хората неверниците се скриваха и веднъж нападнаха на мусулманите. Стрелиха така, че мусулманите изтичиха от там, избягаха от там и няколко после останаха. Абу Бакър беше, които станаха около пророка. Абу Исаак каза, един човек дойде при Бара, каза, че вие избягахте от Хунейн. Той каза, че аз за пророка Сърсърм каза, че той не се обръща. Но и хора, които нямаха оръжия, те отидоха към Хавазин. Те така стрелиха, че тези хора останаха в своето место от мухаджирите за Абу Бакър, аз Умар. До пророка Сърсърм останаха и от Ахли Бейт, аз Али, аз Аббас бин Абдул Муталиб и пророк Сърсърм. И Абу Суфян бин Харис и неговия син Хазрат Фазл бин Аббас бин Рабия бин Харис, Усама бин Зайд останаха там. Те бяха там. Аз Абу Катада каза, когато дойде време за Хунейн, аз гледах един човек от мусулманите. Той воюва с един неверник и гледах един измамник, който иска се нападна от зад да убива на него. Аз напреднах бързо и който искаше така да воюва с един мусулман, той вдига ръка и аз се ударих на неговата ръка и режех неговата ръка. След това той хвана на мен и много бързо, че той взе своите ръка и така той остана на мен. И аз и убих на него. Така мусулманите имаха и сражение и избягаха. Аз също избягах с тях. Хората пак се събираха пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, онзи човек и ако казва, че убития, че той убил на него, че той ще вземе нещата от него. Аз и да исках някой да казвам и гледах някой да бъде свидетел за мен. Аз седнах. Пак мислих и аз разказах случката, сера случка. Един човек каза, че неговото оръжие, затова той каза, аз имам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който имаше оръжие, и дайте на него нещо друго, той да се радва. И имате каквото аз имам, дайте на него нещо друго. Абу Бакър седеше там, Абу Бакър каза, няма да стане така. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям да даде пари на един курейш и да изостави един лъв, който воюва от Бога и неговия пророк. Аз Абу Бакър каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана и той дал тези неща на мен. Аз купих една градина и това беше първото имущество, което в исляма прави като имуществото си.
Муслим Мауд Разила Талану каза, вижте, от историята знаем, че битката Хунейн, когато невярниците на Мека се събираха с мусулманите, че днес ще покажем, че колко куражи имаме, и избягаха от полето. Дойде едно време, когато пророк саллаллаху около него само 12 последователи останаха, и мусулмани, които бяха 10 хиляди, и те не останаха в полето, и невярници, които 3 хиляди бяха, т.е. те седнаха, те стрелиха на тях, но тогава пророк съвсем не искаше напредва. Зато Абу Бакър имаха страх. Взе вашата камилия, каза, че нашия пророк, аз давам моя живот на вас, сега не е време да напредвате. Мусулмани се събират, тогава ще напредваме. Но пророк съвсем много висок сила каза, изостави моята камила, и след това напредвай, казваше, ана набию ла казиб, ан ибн Абдул Мутталиб, че аз съм този пророк, за който Бог се защитава. Аз съм истинския пророк. И вие сте 300 или 30 хиляди. Вие сте нищожни пред мен. О, неверниците, гледайки, да не мислите, аз съм Бог, аз съм един човек. И вашия глава Абдул Мутталиб, неговия внук съм. Неговия чечо високия глас каза на Абас, напредвай, и кажи на високия глас, казвай, о, последователите на главата Бакра, о, който правите бед в дървото на Худайбия, пророк на Бога ви зови да елате. Когато една част идваше назад, нашите камили също тичаха към обратно, и високия глас на Абас чу последователи на главата на Бакър, о, хора, които правите бед по дървото на Худайбия, че пророкът на Бога ви извика. Каза, когато слушах тези думи, аз не съм жив, аз съм мъртъв. И Исрафил зови в въздуха. Аз взех толкова камила, че той толкова моя камила не се връщаше тогава. И много хора взеха ме своите сабия. Някой падна от камилата, някой режиха главите на камили и тичаха към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И в няколко 10 хиляди последователи, които към Мека тичаха, се събираха към пророка, и след малко те убиваха на всичките и на враговете, и така това сражение се обръща в победата. Таиф от Мека, от изток, 90 км има един град. Там имаха много плодове. Скиф живееха тук, вазен скиф. И много хора, които имаха сражение. И Малик бин Ауф Насри, и те тичаха в Таиф, и тук останаха. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям от Хунейн, и събирайки вежрана имуществото, и в Майшвал 8 хиджри отиде към Таиф. Джерана от Мека и Таиф има един кладенец, и 27 км има от Мека това място. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям колко около дни бяха Таиф, има различни традиции. Някои 10 нощи, някои 20 нощи останаха мусулмани около Таиф, някои 20 дни останаха, че пророк 30 нощи останаха до Таифа. Ибн Шам каза, също каза, 17 дни или нощи останаха. А Танас каза, че 30 нощи ние бяхме там. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям до Таиф, до Скифа, останаха там. Каза на Абу Бакър, че Абу Бакър, аз гледах в съня,
че имам чиния имаше, че масло имам и една кокошка удари там и там тече масло долу. Абу Бакр каза, вие имате каквото ви искат, така ще стане. И след малко аз Умар каза, че дали да казвам на хората да изостанем това место. Каза да. Аз Умар каза, че ние ще се връщаме от тук. Газва Табук, битка Табук стана в 9 хиджри. Затова казват, че това от Медина към Сирия има едно място, откъдето минаваха керваните и долината на Бора и Шам има едно място, дърво. Асхабул Ека казват това място, където за Шуайб алейхиссалату вассалам отиде като пророк. Абу Бакр беше с пророка в битка Табук. И в Табук едно голямо знаме дал на Абу Бакр. В битката Табук цялото имущество дал това беше за 4000 дирхам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да приготвя за битката Табук. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Мека и другите племена каза, че те също да участват с него. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям на богатите каза да харчат по пътя на Бога и дадат кемили или конена. И каза, това е последното битка на пророка. И най-първият човек, който докара имуществото си, това беше Абу Бакр Сидик разияллаху таала анху. То е докара цялото имущество, което беше 4000 дирхами. Пророк саллаллаху каза на Абу Бакр, дали си оставиш нещо в дома си, той каза, за семейството си Бог и неговия пророк останах. Умар бин Хаттаб докарал половин имущество. Пророк саллаллаху питал на Умар, за семейството си оставиш нещо, той каза, че половин останах там. Аз Абдурахман бин Ауф и 100 окия, той е дари на пророка. Те са около 4000 дирхами. След това пророк саллаллаху каза, Усман бин Афан и Абдурахман бин Ауф, че са имуществото на Бога на земята, които харчат за радостта на Бога, те много харчиха. Жените дадоха бижута си, аз съм бин Яди, 70 възк даде формите, което 269 кило ман са и 40 кило има един ман. Те са повече от един тона. Един и половина тона беше. Умар бин Хаттаб слушах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на нас, че ние да дадем по пътята на харчим по пътя на Бога и аз имущество. Каза, че днес повече ще харчим от Абу Бакр. Ако ще има възможността, днес ще харча повече от него. Аз половин докарах от имуществото си. Пророк каза, че какво си остане в дома си. Умар каза, че толкова има в семейството ми, докар, толкова останах за семейството си. След това Абу Бакр докара всичко, което имаше, каквото имаше, той докара. Пророк саллаллаху Абу Бакр за семейството си какво си остане. Той каза, че за тях името на Бога и неговия пророк останах. Умар каза, кълня се името на Бога, аз няма да напредвам никога от Абу Бакр. Обещание Месия алейхи салам каза, че това беше времето, че хората
ятваха като агнета своя живот по пътя на Бога. И също и парите, Абу Бакр Сидик раздарно. И повече от един път даде цялото имущество и нямаше нищо в домата му. И така и Умар харчил. И Усман, който имаше сила. И така и всичките последователи със своя живот и парите харчиха за религията на Бога и бяха готови да дадат ятви на всякакви ятви. Една онези, които направиха бейт, са онези, които правят бейт и казват, че религията ще бъде над светския живот, но когато идва време, те не харчат по пътя на Бога. И ако така обичат на светския живот, дали те ще получават религията и те ще дадат полза на религията? Не, няма да стане така, няма да стане така. Бог каза, че докато тези пари, които много харесвате, няма да ги харчате по пътя на Бога, до тогава ваши добрини не са добрини. Абу Бакр с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, един последовател погребиха. Затова Абдулла бин Масуд каза, че в битката на Табук бях с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Един път половин нощ станах и гледах, че там има огън. Отидох там, че какво има там, какво гледам, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Абу Бакр и Умар са там. Аз гледах. Аз Абдулла бин Яден Мадани починал и тези хора поправиха гроба и пророк вътре беше, като Абу Бакр и Умар. И сложиха в гроба неговото тяло. И пророк казваше, че приближавайте своя брат до мен. И Абдулла приближаваха към пророка, когато пророк го остави в гроба. Пророк се моли. О, мой Бог, и аз така бях вечерта, така бях, че аз се радвах от него, ти също да се радвай от него. Аз да каза, че дано аз съм, аз съм, който отиваше в гроба. Аз племе Бану Зана, той беше малък, че негова баща починал. Той нямаше от имуществото на баща си. Него чичу имаше много пари. Този чичу и гледа на него, че той също имаше много пари. И той след победата на Мека стана мусулманин. Чичу му взе от него всичко. И докато че той взе неговия чаршаф на тялото, и така майка му докара да на чаршафа в две части режи. И Абдулла взе една част като панталон и другата на тялото. Така той дойде в джамията и лежи там. И сутрин той се моли за пророка, когато пророк свърши молитвата. Когато пророк гледаше на хората, че кои хора, има ли някой гледа на Абдулла, каза, че той не е от тук. И пита, че кой си ти? Абдулла каза, че аз съм на една традиция пише, че Абдулуза е моето име. Това пророк саллаллаху каза. Ти Абдулла Зул Баджаден си.
че ти да остане до мен. Тогава той беше от гостите на пророка и пророк се учеше на него Корана, че той наизуст знае много Корана и той много висок глас имаше. Абу Бакр Сидик и той беше глава на хаджлака. Разказват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от 9 хиджри на Абу Бакр изпрати като амирул хадж в Мека, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато се върна от Табука, пророк искаше хаджлак и след това казаха, че неверниците са другите хора правят, там неверниците има и казват думите, които не са. И те голи отиват в Каба. Тогава пророк сам не отиде за хаджлак и на Абу Бакр Сидик го изпрати като глава на амир. Абу Бакр Сидик с 300 последователи отиде в Медина и пророк сам с него и 30 животни изпрати като знак и пророк сам сложи знаци и Абу Бакр взе 5 животни със себе си. На традиция пише Али главата Тоба зови тези стихове в хаджлак. Абу Джафар Мухаммад бин Али каза, когато главата Бара сура Тоба беше откровен на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати на Абу Бакр като глава. Казаха, че нашия пророк, ако тази глава изпратите на Абу Бакр, че той да рецитира там, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че от моето семейство, че няма друг човек да върши тази работа. Извика на Али, каза на него, че каквото глава Тоба, вземи тези неща и хората в Мина се събират за jetва и никой неверник ще влиза в рай. И след тази година неверник няма да влиза на хаджлак и нито който с голи бъден ще има отиде в Каба и някой има договор с пророка, той ще бъде изпълнен. Али би Талиб взе асба камиля на пророка по пътя, той се срещна с Абу Бакр. И Абу Бакр и Арш на долината Залджан се срещнаха. Едно място Арш, едно място има, долина има, където керваните останаха. Залджан до Мека има едно място, 25 мили от Мека. Когато Абу Бакр гледа на Али, каза, че дали ти си глава или ти си под мен. Абу Бакр веднага каза, че дали пророк ви изпрати, дали си глава или под мен ще станете. Али каза, че под вас. След това двама отидоха. Абу Бакр гледа на хаджлак тази година Елера и там останаха, където преди ислама те останаха. Кой ден дойде за ятват животните. Али стана и рецитира тези стихове, че в рая никой неверник няма да влиза. След тази година неверник няма да прави хаджлик и нито някой с голо тело влиза в Каба. И ако някой има договор с пророка, ще бъде избъднат този договор. До 4 месеца има, че всеки народ да се връща с място си и след това за неверник няма да има, освен този договор, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям направил. Че този договор ще остане и няма да има нов договор. И ще пази този договор, който беше с пророка. И след това никой неверник влиза в хаджлак и никой не беше голен. В една традиция се каза, че Абу Бакр на мястото на Арфа дойде
И той зови реч. Кога свърши речта и каза на мен, говори, ставай и съобщи на хората, но съобщението на пророка и станах и на главата бара 40 стихове рецитирах на моето Бакър и Али и дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това ще продължава сега. Искам да разказвам на една починала жена. Тя почина, джаназа ще рецитирам. И господин Абдул Латиф Хуршид в Канада беше. И Шейх Хуршид Амсам Мархум. Асистент едитор Фазл Раба, неговата жена беше. 94 годишна беше и починала. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Тя беше с благословието на Бога Мусия. Тя на семейство последователи на баща ми Мия Фазл Мохамед, Харсия Вали, внучка, Хаким Ударас Дарван Девели, внучка, и Мия Абдуррахман, Дианат Сахиб, Дървеш Кадиян и голямата дъщеря беше на него. Но с Газ Хай Скул тя свърши 8-я клас. След това Джамия Нусрат и тя учи. 2 години в Джамия Нусрат тя учи. И Адиб Алам тя свърши. С нейна сватба с Шейх Хуршид Ахмед Сахиб, асистент едитор Фазл. Стана, както преди казах. И втория халиф рецитира ника в джамията Мубарак. Бог дал 3 синове и 2 дъщери. Абдул Басир Шайса Мураби Сисра беше негова сестра. Той е тук. Той работи в Лондон. В Африка Басаса беше. И негови внук Вакас Ахмед Хуршид Мураби Сисра в Америка. Семейство, много учено семейство е. Една сестра също работи. Нейна. Абдул Латиф от 13 години. Тя работи на различните места за Лъжна и Майла. И това продължава до 70 години. И втория халиф Хатамул Муминин Сайида Нусрат Джахан Бегум Сайба и различните Божите хора бяха наблюдавани на нея. В Кадиян тя също работи. И след това, когато Пакистан стана, втория халиф Чоти Апа. Като тя беше инчарж на всичките юни, които приселваха. И секретар Шад беше дълго време тя. И Мудира Мисба, 79-та година до 86-та година. От 86-та година тя дойде в Канада. Там тя беше мушир. От синове Шад, историята на Лъжна и Майла, 4 Ал-Масаби Ал-Азхар. Тя пише това. От Чоти Апа с нея. 44 години тя работи. И Насратул Ахмадия първа ижтима стана. Абдул Латиф, когато беше секретарка за Насрат, с мъжа Шейх Хуршид Сахиб Рахиман и пише историята на джамата. Него син Лейк Ахмед Хуршид каза, че нашата майка дал учила на своите деца, че ако джамата и срещу халифа има нещо, няма да слушате. И ако в ушите има, и няма да повторя това, и няма да нахар на устата, че помощта на Бога с джамата и на халифа и всяко изпитание и Бог показва знаците за джамата.
затова да не останете и участвате в тези изпитания. След това пише, че тия беше история на джамата. Много добра жена, искаше добрина на всичките, много служеше на човечеството и на новите семейства, които идваха, преселваха в Канада идваха, тя помагаше на тях. Те беше нашата майка много обичаше на халифа. Винаги за халифа казваше да се молите за халифа и молитвите спазваше в петък, като беше Бейрам при нас с Корана. Тя много беше Корана. Тя учи на много деца Корана и казваше да рецитират правилно на Корана. И внук Вакас Хуршид Мураби Сисра, той каза, че винаги казваше да се молите за историята на джамата. Каза се, че учеше историята на джамата и да така да възпитаваше. Една внучка казва, че нашата баба имаше 9 внуци. Тия не само възпитава нашите дъщерите, че ние да участваме на лъжна и как да носим хиджаб и за семейството си, гостоприемството и шиене дрехи и за пишем урду. Тия беше нашата учителка. Както станахме, пораснахме, тя каза, че ние да гледаме на своите мъже и много се радваше, че ние прекараме времето с семейството си и каза, че ние да поправим нашия кариер също. И тези традиции и тия правеше, казваше рождения ден, че ние цитирахме поеми и се молихме така за рождения си ден. И не празнувахме като другите хора. След това каза в Канада, като Ахмади мусулманка, тя възпитаваше на нас и тя учи на нас, че ние нашата вяра и как в Запада да живеем. Така тя учи на нас. Тази работа на бабите, че да възпитават на новите деца, как да възпитават и да учат на религията и живейки тук и без имайки ниско чувство да учат на тях. Нека Бог да прощава на нея и да улучшава нейното място в рая, нейните деца да продължават добрини като нея. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر